Сигурността при подаване на заявка за кредит онлайн е от първостепенно значение. Качването на селфи е част от процеса при подаване на заявка за кредит. Като финансова институция ние трябва да установим и проверим твоята идентичност. За целта трябва да те идентифицираме, като прикачиш в профила си снимки на лицевата част на личната ти карта, гърба на документа и твоя снимка селфи с личната карта до лицето ти. Защо да го правиш? Защото някой може да злоупотреби с твоите лични данни и да кандидатства от твое име. Затова не се колебай и качвай свои селфита. Сега ще ти покажа как да правиш най-добрите селфита за верификация. Видимостта на лицето и цялата лицева повърхност на вашата карта е от съществено значение. Преди да снимате, уверете се, че картата и лицето са на една равнина, за да бъдат на фокус. Че картата няма отблясъци от осветлението, че не сте хванали картата така, че да скривате части от нея. Внимавайте за осветлението. Ето, толкова лесно е. Така заявката ти ще бъде одобрена по-бързо и ще е ясно, че ще си ти и ще получиш парите си на време. Това е!